технология не беше толкова тежък, но от гледна точка на това колко процедури, колко дела трябваше да водим и наистина водеш като пример. Това е казус, който е започнал в една европейска държава от българска двойка семейство, което е работило в тази европейска държава. Не случайно не казвам коя, тъй като все още има част от висящност на делата и не е редно да бъдем конкретни детайлите. Тази двойка към момента на нашата работа имаше две деца. Едното момченце непълнолетно и момиче, което е също непълнолетно. Това, което се случва в семейството още от момента, в който са живяли в България, а и в последствие, когато са заминали за тази европейска държава, за да работят, е, че е имало съвсем класическо, ако мога така да го нарека, домашно насилие. А именно, бащата в семейството упражнявал пълен и цялостен контрол по отношение на майката. Къде ходи, какво прави, с кого се среща, вземал я от работа, връщал я обратно, следява всяко нейно действие, всяко нейно телефонно обаждане, посещение при приятелка и при майка й, като е била ограничавана постепенно и постоянно да се вижда с близки, с роднини, с приятели, докато в момента, в който заминавали вече за чужбина, тя всъщност на практика била изолирана абсолютно, изцяло и не е контактувала с никой друг, освен с майка си, и то в редки случаи, когато успявала да се свърже с нея. По отношение на двете деца е имала специфична дисциплина тази двойка и специално бащата в семейството. Като казвам дисциплина в кавички, защото всъщност неговото разбиране за това да бъдат дисциплинирани децата е, че всъщност те трябва да бъдат наказвани с бой. Тогава, когато има непослушание, тогава, когато има ниски оценки, тогава, когато има някакво оплакване от тях, примерно в училище, особено по отношение на момченцето, което е по-малко, следват наказания, свързани с шамари, с обиди, с заплахи и с унижаване на достойнството на децата, специално на момченцето, като са му казвани реплики от рода на това, че той прилича на майка си, поради което е некадърен, че от него няма да стане никакъв човек и той няма никакво бъдеще. По този начин детето всъщност расте без всякакво самочувствие и без адекватна самооценка за себе си. По същия начин се отнасят и с момичето. Другото, което имаме отново в тази класическа почти ситуация, че тогава, когато поради някаква причина има неизпълнение от страна на майката на искането на бащата и на неговите очаквания, следват обиди, заплахи, побои и изнасилвания. В тази брачна връзка е имало доста жестоки случаи на изнасилване вътре в двойката. Като майката не е споделяла за всичко това, което преживява с никого, но на част от скандалите са присъствали и децата, и двете. Било в същото помещение, в което се разиграват скандалите, било в съседното, т.е. те са виждали ли пряко и са чували това, което се случва, или са били косвени свидетели, бидейки в съседното помещение. Интересното в случая е това, че след заминаването за тази европейска държава продължават нещата, но отивайки на друго място, с друга правна система, тази жена осъзнава, че има определени права, че в тази държава има органи като съд, полиция, прокуратура, специализирани социални служби, кризисни центрове, нещо, за което не са.